бати. Сега ще обяснявам всичко точно както трябва. Ти живееш за хората, докато времето тик-така. Аз съм пълен с енергия, не обичам да я показвам, защото обиждат се доста от нещата, дето ги казвам. Тая песен няма припев и нарочно, брат, е олдскул. Изключих си ефектите да чуеш, той е реал звук. Всичко дето вършиш е просто за да запълниш дупката в сърцето, като малък никой не те е чул. За разлика на размисъл сме доста различни. Аз правя това, което ма кефи и изливам на листи. Всяка болка, дето сети, я превръщам в муза. И всяка муза я превръщам в опит, за да я вкуся. Не знам дали разбираш какво значеше тоя бар. Нямаш аргументацията, пък пишеш ми коментар. То да хейтиш много лесно, брат ми, ма да бъдеш нещо близко кратно на нас. Няма шанс. Тия дет много лаят, нищичко не знаят. Остави ги да гният в това, което им се полага. Няма начин да няма, много искат да ме съборят. Точно тия маняци за кинти на майка си са молят. Имам 10% в телефона и са достатъчни да напиша на тия цяла книга за недостатъчни. Виждам само единствено омразата в очите им, кът мина всичките рекорди. И ще питам, бати, спите ли? Отвори съзнанието си, виж какво се случва, защото света ни потъва и всичките сте в заблуда. Как може да си толкова сглупав и не разбран, че на всяка крачка чудиш се как ли го правя сам. Те израснахме на улицата, точно тя Калина. Не беше госпожата, нито домчето Калина. Да, от Сливен съм, града ми, брат ми, на стотия войводи. Ама май останаха само гилове и прокурори. Поздрави за тоха с градо Хумата и ПМГ. Всички дет ма мразят, да знаете, че съм добре. Защото отскоро спря да ме бе. Какво мислят другите? Бал съм теб и не и занимавам още две. Ти си бахте путката в инста, ама на живо бих отишъл до магазина да ти купя Данонino. Изглежда ми на 22, пък тя е на 13. Скъпа лична карта имаш ли? Ами нямам, не. Бах ти от качалките, има и такива деца мега недостъпни, ама взимат ги по трима. После вика, да бе, Аз не съм такава, провокативна ли съм или изглеждам слаба? ко да ти кажа, братленце, друго не остана. Пада ти по врат, ако искате по двама. Имаш ли какво да кажеш, някаква измама? Бих си сложил главата на гилотината в замяна. Потресени остават и от песен за минути. Колкото и пари да имате, сте си капути. Влизам в нея, както в кухня влиза Ути. Стреми ги стелям, пау, моето дюти. И поздрав за махлата, в която съм израснал. Мятал съм ги тиквите да мога да се хапвам. И точно това научи ни да бъдем постоянни. И към тия деца истински да бъдем лоялни.